Ревност? Изневяра? Рутина? Мислиш, че това убива любовта? Помисли пак. Познато ти е, нали? Какво се случва с любовта, ако не се наспивате? Дормео обявява февруари за месец на любовта и ти предлага специална оферта за влюбени. Представяме възглавница Мемосан 3 нива. И понеже за любовта са нужни двама, ти предлагаме 2 възглавници на цената на една. Обади се сега. Плащаш една, получаваш 2. Спестяваш 79,90 и имаш подарък за любимия човек. Защо се наспиваш добре с Дормео Мемосан? Трислойната възглавница е анатомично отлята. Така поддържа естествената извивка на гръбнака. Събуди се свеж и отпочинал. И ти, и половинката ти. Побързай! Вземи 2 възглавници Дормео Мемосан на цената на една. Дормео Мемосан е с мемори пяна. Тя реагира на топлината на тялото ти и заема неговата форма. Дава ти стабилна опора и нежно усещане. А сега спестяваш и 79,90. Ядрото на възглавницата се състои от 3 слоя. 2 от мемори пяна и 1 от екосел. Сам избери твърдостта й, като размениш двата долни слоя. Можеш да избереш и височина. Просто махаш единия или двата долни слоя. Толкова е лесно. Обади се сега. Плащаш една, получаваш 2. Покритието на възглавницата е от 100% памук. Мрежестия 3D борд гарантира циркулация на въздуха. Възглавницата ти е винаги свежа и суха. Радвай се на любовта. Това е лесно, когато си се наспал добре. Избери възглавница 3 нива от Дормео. Спиш спокойно и дълбоко всяка нощ. Само сега, в месеца на любовта, вземи 2 възглавници на цената на една. Обади се и поръчай 3-слойната анатомична възглавница Дормео Мемосан. Плащаш една, получаваш 2, спестяваш 79,90 и имаш подарък за любимия човек. Побързай, количествата са ограничени. Любовта не чака.